Държавният секретар на Съединените щати Рекс Тилърсън няма да бъде уволняван. Това заявиха от пресцентъра на Белия дом по повод появилата се информация, че първият дипломат ще бъде освободен от поста му. В четвъртък редица американски медии съобщиха, че президентът Доналд Тръмп планира да уволни държавният секретар и да сложи на негово място директора на ЦРУ Майк Помпео. Изданията, разпространили информацията, се позовават на високопоставени източници, близки до Тръмп, които твърдят, че президентът бил в обтегнати отношения с Тилърсън. Според медиите, след рокада пък, начело на ЦРУ щял да застане сенаторът Том Котън, републиканец от щата Арканзас, който е ключов съюзник на президента по въпроси на националната сигурност. Самият Тръмп обаче не коментира темата. Тилърсън имаше сериозни разминавания с президента по редица много съществени въпроси, включително Иран и Северна Корея.